На първо място искам да ви благодаря, че отделихте от времето си днес, за да се включите в нашия вебинар, в рамките на който ще си поговорим за електронното подписване на документи на теория и на практика, тъй като това се превръща в все по-ключов фактор за оптимизация на работните процеси. Знаете, без значение от естеството на работата на дадена компания, без значение от броя на служителите, които работят в нея, документооборотът е неизменна част от работата ни, било то са документи свързани с трудовото правоотношение на служителите, документи с клиенти, партньори, доставчици, институции дори. Именно за това електронните подписи са приложими в различните професионални сфери и днес имаме удоволствието към нас да се включат и специалните ни гости от Top Rent A Car и Pierre Faber, които са именно представители на различни професионални индустрии. Като в края на събитието ще разкажат малко повече за това как протече въвеждането на DigiSign в тяхната компания, по какъв начин са се променили работните им процеси и да дадат малко практически насоки. Но първо, накратко за нашата компания. IBS е основана през 2003 година, като екипът ни е съставен от повече от 100 професионалисти, които работят в различни офиси, в различни населени места, като София, Варна, Пловдив, Скопие. Компанията се развива в различните сфери от IT сектора, като в частност имаме собствено разработено HR и Document Management портфолио, част от което е и DigiSign, нашата платформа за електронно подписване на документи. Благодарение на това портфолио сме пионери в безхартиените решения. И сега накратко за естеството на днешната ни тема, а именно какво е електронният подпис. Според член 3.10 от Регламентът на Европейския съюз номер 910 от 2014 година, електронен подпис означава данни в електронна форма, които се добавят към други данни в електронна форма или са логически свързани с тях и които титулярът на електронният подпис използва, за да се подписва. Бързам да уточня, че именно това понятие присъства и в българското законодателство в лицето на Закона за електронния документ и електронните удостоверителни услуги. В частност, българското законодателство се позовава до голяма степен точно на европейския регламент, за да регулира този тип услуги. Но какво ми прави впечатление в това понятие? Електронна форма, данни и титуляр на електронния подпис. Ако трябва да направим аналог между стандартния добре познат процес на подписването на документи на хартия, какво целим, поставяйки подписа си върху документа, по този начин декларираме, че сме се запознали с съдържанието му, че сме съгласни с него, просто потвърждаваме официално, поставяйки нашия подпис. Същата тази цел се изпълнява именно и при електронното подписване на документи, с единствената разлика, че самото съдържание на документа, подписа, всичко това е в електронна форма. За да влезем малко по-навътре в спецификата на тази процедура, е добре да разграничим отделните видове електронни подписи, като днес ще застегнем само тези, които имат правна стойност, тъй като съществува още един вид електронен подпис, така наречения обикновен електронен подпис, който всеки един от нас може да постави, без да се изисква някаква специална технология. Всеки може да сканира своя ръчно положен подпис, може да го снима, дори и да прикачи съответно изображението в някакъв дигитален документ, било то в Word или друг формат. Другият вариант естествено е и директно да пресъздаде самата визуализация, като използва инструменти като Adobe Acrobat или други програми. И да, изображението на вид ще изглежда абсолютно като нашия мокър подпис, но само по себе си няма да има правна стойност, тъй като не можем да докажем, че именно ние сме поставили този подпис. Съответно и самия документ няма да бъде валиден. Но какъв подпис трябва да използваме, за да бъде валиден електронния документ? Тук стигаме до усъвършенстваните и квалифицираните електронни подписи. Каква е разликата между тях? Накратко тя се изразява в нивото на сигурност, която ни дават те. Какво е посочено в регламента като изисквания за усъвършенстван електронен подпис? Той трябва да е свързан уникално с подписващия, да позволява неговото идентифициране с висока степен на сигурност, като същевременно гарантира, че всяка промяна в документа може да бъде проследена.
Друго важно уточнение е, че този тип подписи се издава единствено с специализиран софтуер или с хардуер. Не можем сами да поставим такъв тип подпис. Необходимо е да се свържем с доставчик на такава услуга. В DigiSign предлагаме такъв усъвършенстван платформен подпис, като високата степен на сигурност е реализирана чрез двуфакторна идентификация, чрез SMS код или предварително заложена парола. По този начин ние гарантираме, че лицето, което е вписано като подписваща страна на документа, е същото, което реално ще постави подписа си, тъй като за да достъпи самия документ, трябва да въведе и кода, който е получен на SMS. А как стои ситуацията при квалифицираният електронен подпис? Това е подписът, който дава най-високо ниво на сигурност, поради простата причина, че при него се изисква използването на квалифициран сертификат за електронен подпис, който може да бъде издаден единствено от доставчик на удостоверителни услуги, като Борика, Евротръст и другите колеги, чието лога виждате на екрана си. Те са единствените официални издатели на подобен тип услуги, като същевременно гарантират, че самоличността на подписващото лице е в съответствие с реалната му личност, след като са преминати строги процедури по идентификация. Самият сертификат се издава единствено поименно, а при използването му при полагането му се използват криптографски технологии за защита на подписа. Каква е разликата между облачният и стандартният квалифициран подпис? Тук разликата е единствено в метода на полагане, тъй като облачният се полага чрез мобилно приложение на съответния доставчик, а стандартният кеп се полага чрез използването на физически носител, най-често флаш памет. Що се отнася до електронните подписи върху таблет, сами по себе си те са усъвършенстван електронен подпис, който отново се полага чрез специализиран софтуер. В случая в DigiSign работим с софтуера на Signatus, който дава възможност за запазване на биометрични данни, като скорост, натиск и наклон, които също ни дават допълнителна информация за самоличността на лицето и са допълнителна мярка за сигурност. А сега една така най-важна тема, ако мога да се изразя, за правната сила на електронните подписи, тъй като съществува известна доза притеснение относно това дали те са признати, дали подписаните документи са законосъобразни. Отново директен цитат от регламентът на Европейския съюз. Правната сила на квалифицираният електронен подпис е равностойна на тази на саморъчният. По този начин виждаме, че всеки един документ, който е подписан с квалифициран електронен подпис, се равнява на неговият хартиен аналог. И съответно този подпис е неоспорим, не се изискват никаква допълнителна информация, за да бъде той равноправен. А по отношение на усъвършенстваният електронен подпис, за да бъде той равностоен на саморъчният подпис, предварително това трябва да е оговорено между страните. Какво означава това? Ако аз съм един работодател, който иска да премине към използването на електронни подписи, в частност да подписва с усъвършенстван такъв, единственото, което трябва да направя в случай, че искам да подписвам вътрешнофирмени документи от типа на декларации, анекси и други преходящи трудовото правоотношение документи със своите служители, единствено преди това трябва да съм подписал някаква допълнителна декларация или споразумение, в която и двете страни даваме съгласието да процедираме по този начин за напред и реално да признаем стойността на усъвършенствания електронен подпис. Като в нашата компания използваме и двата вида подписи. Какво печелим, когато подписваме електронно? На първо място печелим повече време, което съответно да инвестираме в други важни задачи и проекти, тъй като често не си даваме сметка, че процесът по подписване не се свежда единствено до поставянето на самия подпис върху документа. Той стартира много преди това, при самото създаване на документа, разпечатването на необходимите материали, съответно екземпляри до всяка една от страните, придвижването им, като колкото повече страни участват в процеса на подписване, толкова по-бавно и по-тромаво се случва той. Особено в моментите, в които чисто физически лицата не са на едно и също място. Знаете, тогава трябва да изпратим по куриер първо до едната страна, тя да подпише, да изпрати до втората страна, която пък след това да върне документа и това може да отнеме дни, а понякога чисто физически не разполагаме за толкова време.
Спестяваме и време при търсенето на самите документи, тъй като колкото и добре да е организирано работното ни място, бюрото, кабинета, целият ни офис, едно е да търсиш документ в папка или в класьор, друго е просто да достъпиш електронната система, в която се съхраняват електронно подписаните документи и поименно да намериш самият файл, който е необходим. Спестяваме време и по начина, по който след като получим електронен документ за подпис, той винаги е на разположение да го подпишем, дори чисто физически да не можем в момента, да речем, че сме във важна среща или пътуваме. В момента, в който се освободим, единствено трябва да отворим мобилното приложение на доставчика, който използваме, или пък ако сме получили на имейл съответно документ, който трябва да се подпише с усъвършенстван подпис, просто отваряме, подписваме и той автоматично се връща до изпращача на документа, без да е необходимо да правим каквото и да е допълнително действие. Какво пестим освен време? Естествено, пестим изключително много разходи, които са предвидени за хартия и други консумативи. Самият процес по подписването на хартия, знаете, включва поддръжката на принтери, тонери, друг вид техника, предназначена за този процес. Пестим и стрес, който е неизбежен при загуба или повреда на важен документ. Представете си, че наближава крайния срок за финализирането на важна сделка или пък на проект и в един момент просто документа изчезва и не можете да го намерите. Това означава, че отново трябва да стартирате всички стъпки, които изброихме преди малко, да създадете документа, да го предвижите за подпис и да забавите процеса още повече. Не на последно място, пестим и природни ресурси, изразходвани за направата на хартия, като по този начин даваме своя принос към опазването на околната среда. Но защо електронният подпис е по-сигурният метод? Като се замислим, при ръчния мокър подпис лесно могат да възникнат съмнения относно това кой, кога, при какви условия е подписал, особено ако ние чисто физически не сме били свидетели на полагането на подписа, лицето, което го е поставило, не се е идентифицирало, показвайки своите лични документи. Като при такива оспорвани ситуации, единственият начин да се докаже давността на този подпис е чрез графологичен анализ, който не винаги е възможен. Добрата новина е, че при електронният метод за подписване самият подпис дава информация за точната дата и час на поставянето му, като тази информация не подлежи на промяна. За да я достъпите, не е необходимо да разполагате с някаква специфична технология. Директно под името на подписващото лице виждате точната дата и часът. Като естествено това би могло да има и негативен аспект, тъй като в ситуациите, в които сме забравили или поради някаква причина сме възпрепятствани да изпратим документът на време, е възможно да има несъответствие между датата, която е добавена в съдържанието на документа и самата дата на подписа, която съответно не може да бъде променена. От друга страна, факта, че не можем да променим датата на подписа, ни гарантира и целостта на документа, тъй като не можем да променим не само датата и подписа, но и самото съдържание на документа. След като той е електронно подписан, анотацията е заключена, единствената промяна, която можем да направим е да поставим още един подпис от друго лице, ако това е необходимо, но не можем да редактираме съдържанието. Не можем да впишем някаква допълнителна точка или алинея, не можем да изтрием нещо, тъй като това ще наруши целостта на документа и ще ни сигнализира, че самият подпис вече не е валиден, с което не е валидно и съдържанието на документа. След малко ще ви покажа и какво точно имам предвид относно подробните данни и как ще имаме сигнал за промяна на съдържанието. Както споменахме, при използването на квалифицирани усъвършенства на електронен подпис се използват специализирани софтуери, като самите те имат допълнителни мерки за сигурност. Ако подписвам чрез квалифициран електронен подпис, чрез мобилно приложение, за да достъпя самото приложение, трябва да въведа някаква парола, която предварително съм задала, или пък да използвам биометрията на телефона си, да положа пръстовия си отпечатък, като това е само първото ниво на сигурност. При всеки квалифициран подпис, преди да бъде положен върху документа, подписващото лице следва да въведе уникалният си пин-код, който е свързан с самия сертификат, като съответно той се съхранява и от доставчика. При усъвършенствания електронен подпис, както казахме вече, се преминава двуфакторна идентификация, за да може отново подписващата страна да гарантира своята самоличност. Отделно от тези мерки, всеки софтуер разполага с подробен лог, какъвто имаме в DigiSign, за всяко едно действие, което е извършено, който ще разгледаме отново малко по-късно.
И всъщност сега е нагледно. Тук виждате един документ, който аз съм подписала със своя квалифициран електронен подпис, като виждам, че той е в съответствие с регламент 910 на Европейския съюз. Виждам, че документът не е бил редактиран след като съм поставила подписа си. В случай, че съм се опитала да направя някаква промяна, тук в историята ще излезе един допълнителен ред, в който ще ми изпише, че има нанесени промени. А в синята лента, която виждате отгоре на екраните си, ще изпише, че самият подпис вече не е валиден, което нарушава и валидността на самия документ като цяло. Така изглежда и подписът, когато сме го поставили чрез DigiSign, в случая нашия усъвършенстван подпис. Отново виждам, че той е в съответствие с европейското законодателство. Виждам, че документът не е редактиран и мога да съм спокойна, че всичко е валидно. Но какви документи можем да подписваме в DigiSign? Ние не ви ограничаваме относно типа, начина по който ще подписвате, страните, които ще добавяте като подписващи лица. Може да подписвате договори, анекси, протоколи, декларации, било то вътрешнофирмени, външнофирмени, с институции. Нашия съвет е просто преди да преминете към самото подписване, да прецените внимателно точно какъв вид подпис ще използвате и в случай, че това е усъвършенстван подпис, да го говорите предварително с необходимата страна. По отношение на изпращането на самите документи, в случай, че става въпрос за служители, клиенти и лица, с които вече сте установили комуникация, това може да се случва стандартно по имейл или пък да им дадете достъп до някакво облачно пространство или друго място, където съхранявате самите документи. А по отношение на документите с институциите, това може да се случи чрез системата за сигурно връчване. И сега нека преминем към практическата част. Изи ще ви покаже основните функционалности на DigiSign. Благодаря, Ахи. Сега ще споделя от моят екран. Предполагам, се вижда? Да. Добре, чудесно. Аз съм сигурна, че една голяма част от вас работят с голям обем документи. Разхождат се из етажите на офиса, за да съберат нужните подписи. И чак след това да стигнем до момента, в който трябва да изпратим този документ по куриер, за да стигне до желаното място. Ами и ние бяхме така. Затова създадохме DigiSign, именно с целта да спестим времето, което изразходвахме административната тежест и тези досадни хартиени процеси. Както виждате в DigiSign, влизаме с собствено потребителско име и парола. И първото нещо, което виждам, са моите документи. Какви съм изпратила, кога са качени, какъв е статусът и така нататък. А самото качване и изпращане документ става чрез бутона качване. Избираме си какъв документ да подпишем, като предварително в настройките си добавяме типове документи, дали те ще бъдат договор, протокол или пък някой от инструктажите. Сега ще подпиша договор. В описание си вписвате каквото пожелаете. Аз примерно ще пиша това и ще прикача документ. Идваме на стъпката, в която трябва да добавим и подписващите страни. Като друг плюс тук е, че може да подписвате документи с множество участници, независимо от тяхното местоположение. Като тук имам и опция добави мен, ако аз трябва да бъда една от подписващите страни. Когато я цъкна, вече имената ми са въведени, имейла и тук единственото, което трябва да избера е канала, с който ще подписвам. Ахи вече сподели за тях, като аз днес ще ви покажа подписването с подписът на DigiSign, който е One Click Sign, като тук виждате, че има две опции, вътрешен и външен. Разликата е, че с One Click Sign вътрешен може да подписвате вътрешно фирмени документи между ръководители и служители, а пък с външен с хора, които са извън организацията, като ваши клиенти и доставчици, тъй като тук
предлагаме и двуфакторна идентификация. Отново има няколко опции без защита. Ако пък много така добре познавате човека от среща, може да изберете чрез парола на имейл, като тази парола е хубаво да се изпрати по някакъв друг канал и чрез SMS. Ако изберем опцията SMS, тук задължително трябва да въведем и телефонният номер. Избираме и запазвам. Преди да изпратя документа, мога да избера някои настройки преди това, дали да получавам известия за събития по тази заявка, на какъв етап е изпратен документа, до кой човек. Също така мога да изпратя копия на подписания документ на някого друг, който не участва в процеса на подписване, но трябва да го получи. Като тук задължително не ще имате възможността да посочите местоположението на подписът. Избирам, а също така и колко дни имам за подпис от всяка страна и минавам към посочване. Преди да посоча къде искам да ми се постави подписът, мога отново да се запозная с документа в случай, че нещо съм забелязала, че съм изпуснала да добавя, докато все още не е изпратен да се коригира. Посочвам си на желаното място, където не искам да ми се постави подписа и изпращам. Статусът веднага се променя, обработва се и аз трябва да получа имейл. Сега отново ще споделя екран, за да ви покажа и в имейлът какво е вписано. Изписва се кой е изпратил документът, какъв е и линк към него. Като тук една секунда отново ще споделя. Мисля, че така, да. След малко трябва да получа и имейл. Мисля, че не натиснах на линка. Да, с кода, като преди това искам да ви покажа как изглежда, когато все още не е подписан документа от човекът. Кръгчето е в жълто. Съответно има опция напомни, ако пък вече чакаме малко повече от времето, което ни се иска и решим, можем да го напомним. Имаме и история, как е преминал, кой е изпратил съответно документа за подпис, с кой канал. Ако тук са повече подписващите страни, съответно ако документът е подписан от две страни, всяка една стъпка ще бъде описана тук, така че да сме наясно. Има опции да откажем подписването, ако всичко се случва, ако се наложи, и аз вече получих кода, който ще въведа, за да мога да видя документа и да го подпиша. Успешно е валидиран кодът и сега трябва да се отвори документът. Аз също, като друга подписваща страна, имам възможността да го прочета. Ако не съм съгласна, има опцията да откажа подписването, като трябва да въведа причината, защо отказвам да подпиша този документ, така че от срещата страна да получи тази нотификация и да се запознае, но аз сега ще го подпиша. След това мога да избера дали искам да получа копие на подписания документ, като след тези секунди ще ме пренасочи към сайта на DigiSign. Тук статуса се е променил на подписан. Кръгчето е станало зелено и отново виждам като кратка информация кога вече финално е подписан документът. Сега ще ви покажа и как изглежда подписът на DigiSign. Появява се тикчето, че подписът е валиден и ето го тук, където съм го поставила първоначално. Изписват се двете имена, имейла и датата и часът, на който е подписан.
ще разпъна и аз малко повече информация, където може да видите, че подписът на DigiSign е съобразен с всички изисквания на регламента относно електронната информация и удостоверителните услуги и можете да бъдете спокойни, че като цяло DigiSign осигурява бърз, лесен и напълно законен начин за електронно подписване на вашите документи. Сега отново давам думата на Ахи. Благодаря ти, Изи. Само и аз да споделя един екран. Така. Аз от твоя страна искам да дам думата на колегата от Top Rent a Car, Пламен Пев, който е оперативен менеджер в компанията, за да ви сподели малко повече за електронното подписване на документи, как се случват процесите при тях и какво се е променило, откакто използват DigiSign. Здравейте на всички. Само да си потвърдим дали ме чувате добре. Чуваш се идеално. Здравей! Добре. Както вече каза и ме представи, казвам се Пламен Пеев и съм оперативен менеджер във фирма Top Rent Car България. Първо така бих искал да благодаря за възможността да участвам в този така уебинар и да споделим малко повече за нашия опит и така съвместната ни работа с вас през последните няколко месеца. Все пак, първо да кажа няколко думи накратко за нас. Top Rent Car е най-голямата фирма за краткосрочно отдаване на автомобили в България, като към настоящия момент вече разполагаме с автопарк от над 3000 автомобила, с които оперираме в цялата страна и с 17, по-скоро 16 локации в България, а вече от година и няколко месеца стъпахме и на румънския пазар, като отворихме първият ни всъщност офис на летище Букурещ в Отопени. И така основната ни мисия и цел с услугата, която предоставяме е наистина много гъвкави решения в сферата на мобилността с акцент върху устойчивото развитие и наистина високо ниво на обслужване. Това са така да се каже нашите топ приоритети. Топ приоритети за Top Rent a Car. Топ приоритети Супер! за топ рент кар, точно така. Благодаря ти за това представяне. По темата за устойчивото развитие, ако може да ни разкажеш какво доведе до решението ви да преминете към електронно подписване на документи, как стигнахте до работа с нас. Добре, всъщност електронното подписване на документи е една тема, която стоеше така на дневен ред при нас последните няколко години, но все така не успявахме да стигнем да приоритизираме тази задача да изтеглим на по-преден план. Но колкото повече напредваше времето, толкова повече започваха да ни тежат множеството административни процеси, които започнаха да стават изключително тежки, изключително времеемки и това да ни повлиява както и организационно, и на ниво обслужване на клиенти, и на ниво, ако щете, нещата, които и по-рано се споменаха, от гледна точка на съхранение на огромни количества хартия, водене на огромен архив, поддържане така на доста сериозна печатна техника, принтери, тонери и така нататък. И в един момент усетихме как определено започваме да се задъхваме и да се давим така в тези точно административни процеси, бумаги, ако мога така да ги нарека по-жаргонно. Това беше една от основните причини да започнем да търсим начин да оптимизираме този тип процеси. Разбирам те, да. Бумагите, мисля, че всички сме добре запознати с тях. Ако може да разкажеш как точно, какви документи подписвате, съответно, дали са вътрешнофирмени, външнофирмени, по какъв начин протича самият процес,
по колко документа генерирате на ден, за да могат да добият представа слушателите, гостите ни за това колко документа оборот генерирате. Мгм. Добре, сега ще обясня. Значи ние в ежедневната ни работа, както казах, нашия основен бизнес е с насоченост краткосрочно отдаване на автомобили под наем и на дневна база извършваме между 400 до 500 операции, особено в летните месеци, с клиенти по подаване и приемане на автомобили, като всяка една от тези операции беше свързана с така редица документи. Става въпрос най-вече за договори и приемо-предавателни протоколи за автомобили под наем. Като а, средно за предаването и за приемането на един автомобил генерирахме между 5 до 6 документа. Това е на клиент, т.е. ако умножим тези 5 до 6 документа по 400 до 500 операции дневно, и сами може да сметнете, че това ни генерираше документооборот от 2500 до 3000 листа хартия дневно, което е наистина един изключително голям обем. А, Тоест, аз до тук вече обобщих, но реално използваме предимно услугата на DigiSign за външно подписване на документи с крайни потребители и клиенти, като услугата, която ползваме, е усъвършенстван подпис на таблет, като в хода на работата, тъй като освен краткосрочното отдаване на автомобили под наем, работим и с по-дългосрочно отдаване на автомобили под наем, като предлагаме услугата и оперативен лизинг, където клиентите ни в тази услуга са изцяло юридически лица, като там като цяло говорим за доста по-дълги, по-сериозни административни договори и документи, като във времето, няколко месеца всъщност след като стартирахме с този тип подписи в краткосрочната ни услуга, започнахме да работим с DigiSign и за подписването на точно на този тип документи в оперативния лизинг, които реално ги подписваме точно по начина, по който беше показано и малко по-рано в демото. Благодаря ти. А дали може да ни споделиш как са приели самата промяна колегите, тъй като малко или много стандартното подписване на хартия е традиционният метод за работа. Доста често хората имат предубеждения към електронният му аналог. Как мина адаптацията по отношение на колегите към новия метод на подписване? Значи, адаптация мога да кажа, че нямаше. Всъщност процесът премина изключително гладко. Просто тази промяна, която така съвместно с вас успяхме да направим и да имплементираме също и в софтуера, с който работим, тъй като нали, тук е добре да споменем, че ние направихме пълна така API интеграция по отношение на подписите, които ги правим на таблетите. И чисто като процес стана изключително интуитивно, и бих казал, че изобщо не се почувства някаква тежест или определен период на адаптация нито за служителите, нито пък за клиентите, защото все пак за нашите клиенти, специално за услугата, която при нас ползват, това също беше нещо ново, но отзивите от така самия старт на преминаването към този тип подписване на документи всъщност са само единствено положителни.
Много се радвам да го чуя. Именно това целим и ние. Това е мисията на DigiSign. Самите процеси да минават гладко, бързо и да Мгм. няма никакви засечки по трасето. Добре, и финално само какво би посъветвал компаниите, които имат интерес и биха искали да оптимизират управлението си на документи, но все още се притесняват да приемат тази стъпка и да използват реално електронни подписи? Това, което би ги посъветвал е така да си направят една допълнителна среща с вас, извън този разговор, който в момента водим, за да можете така и вие да им дадете допълнителна информация по отношение на самите детайли, процеси, типове, подписи отново, правна стойност и всички такъв тип детайли, като аз съм на мнение, че няма, просто не съществува бизнес, в който не е приложимо електронното подписване. Просто самия бизнес трябва добре да си направи своето проучване и да озрее до това какъв тип точно подпис би му пасвал по най-добрият начин и да го приложи. Но наистина не мога да се сетя за пример на бизнес, в който има голям документооборот и електронното подписване да не е приложимо. И от ден на ден така се убеждавам в това нещо и наистина, виждайки колко много се промениха и оптимизираха процесите при нас с тази стъпка, която направихме преди вече близо една година, около всъщност 9 месеца минаха. А, просто разликата е огромна. Така че съвета ми е колегите да си направят проучването, защото, както и ти по-рано спомена по време на разговора, често не си даваме сметка колко време, енергия и ресурси хабим в тези процеси и всъщност колко лесно и безболезнено можем да ги а, решим, намалим и съответно дори самите оперативни разходи, които са свързани с управлението на, отново ще кажем, бумагите, колко ще паднат наистина до някакъв минимум. Много ти благодаря. Ние приветстваме наистина всеки един от вас, който има въпроси и сега в момента може да ги зададе след края на разговора, съответно и да се свърже с нас по каналите, които ще видите малко по-късно на екраните си. Предлагаме абсолютно винаги консултации по отношение на различни въпроси, каквито имате, за да можем да предложим максимално така полезния контакт. А сега давам думата отново на Изи, за да представи следващият ни гост. Да, благодаря ви. Аз пък искам да представя Дарина от Пиер Фабър, която ще сподели техният опит, как процедират в момента си системата и доколко тя така е улеснила тяхната работа. Дарина, Привет, здравейте! чувам. Нямам представа каква е аудиторията, Изабела. Предвид факта, че мъничко по-късно се включих, много хубав слайд си ни направила, благодаря ти. Моля. Това като една лека препратка, чувате ли ме? Чува ли се? Чува се, да, Супер. чува се добре. Това като една лека препратка, нали, към взаимното партньорство, което имаме с вас. Смея да кажа, че е чудесно. Много добре работим, много добре функционираме и съм благодарна, че избрахме точно вашата организация в пътя към електронното подписване на документи. Сега в продължение на това, което и Пламен представи, да разкажа няколко думи за компанията. Пиер Фабър, френска фармацевтична компания. В България е по-добре позната с дермокозметичните продукти, марките Авен, Клора, Надерма, Дюкрей и продукти за орална хигиена. Като така, компанията има представителство, т.е. не представителства, а служители вече, само офиси нямаме, офисите ги затворихме, но имаме служители на територията на цялата страна.
От една страна, от друга страна имаме централен офис в София. Както може да предположите, голям документооборот, който хвърчи наляво и надясно. Или поне хвърчеше, вече не хвърчи. Така че нямам представа, Изи, ти ще ми задаваш въпроси или аз да разказвам спонтанно каквото преценя за DigiSign. Да, мога да ще ти дам така няколко въпроса, които наистина ще бъдат, смятам, че ще бъдат полезни да чуят отговорите на тях на хората, които присъстват тук. Мгм. Ти да, вече нали, сподели още в самото начало как премина внедряването на DigiSign при вас. Наистина се радвам, че нали, така сте го усетили и че сме наистина успели и с вас лесно да го внедрим. Но така може да споделиш какви предизвикателства се сблъсквате преди въвеждането на DigiSign, нали, освен този Мгм. голям документооборот и със сигурност с него си води доста така различни предизвикателства. Мгм. Да, всъщност така беше. Колегите, които са в HR, знаят много добре, вървят служебни бележки, вървят трудови документации, върви какво ли не е свързано с хората, което е съвсем в реда на нещата. Тук може би трябва да направя едно уточнение, че ние ползваме и други продукти на вашата компания и това са платформите TimeOff и ProfileGuru. Затова това някакси DigiSign беше естествения процес да изберем компанията за партньори по отношение на електронното подписване. И всъщност, Да. когато говорим за предизвикателства, те са си стандартните, наистина, от една страна куриери, документи, срокове, които се гонят. Така че основно това беше. Другото предизвикателство, което имахме, е предизвикателството в глобален мащаб. Pierre Faber е част от голяма международна компания и, например, за колегите във Франция беше много трудно да обясня защо не можем да ползваме такива големи платформи за електронни подписи, а трябва да работим с локален доставчик. Истината е, че в България за електронното подписване има няколко доставчика, които отговарят на, как да кажа, на изискванията, които има нашето законодателство. Така че това бяха основните предизвикателства. Всъщност нямаше предизвикателства. Тоест предизвикателства имаше преди това, предизвикателства след DigiSign няма. Всичко върви чудесно по мети масло. Супер, много се радвам. Да, със сигурност и времето, което отнема при подписването преди Мгм. DigiSign и след DigiSign, нали, е Мгм. доста по-така малко. Предполагам, че DigiSign добре и повлия на ефективността на вашите HR или дори като цяло административни процеси, не Точно само с така. документите. Точно така и всъщност, освен за HR-ските процеси, трудовоправните, по-скоро те не са HR-ски, по-скоро трудовоправни, с които започнахме, лека по лека колегите в организацията, които пък имат други отношения с партньори, с клиенти, с външни институции, също видяха ползите и така разширихме обхвата на електронните подписи. Ако те бяха в началото само с OKEP, само свързани с трудовоправната документация. Сега вече голяма част от отношенията ни с клиенти вървят също през DigiSign. Супер, чудесно. А, това е да, хубаво и със сигурност помага. И така като за финал, как би описала DigiSign само с три думи? С три думи, всъщност може ли преди да опиша с три думи да дам един много простичък пример защо е полезен DigiSign? Разбира се. Мога ли или нямаме Мога, време? да, разбира се. Супер. Добре, дамата, която е наш General Manager, по-настоящем е General Manager и на гръцкия филиал, много често пътува между България и Гърция, вървят обаче документи, които са само с нейния подпис. И всъщност благодарение на DigiSign, ние тук в рамките на секунди си подписваме документите, които иначе трябваше да чакаме по седмица, по две, в папки и в класьори. И всъщност затова първите три думи, които ми идват така като, как да кажа, като първи три думи асоциации с DigiSign, първото е бързина, второто е сигурност, предвид всичките защити и пароли и така нататък. Бързина, сигурност и може би третото е ефективност. Това са трите думи, с които свързвам платформата. Надявам се да продължим все така да си работим успешно. Да, разбира се. Наистина много ти благодаря.
за представянето. И да, сигурна съм, че партньорството ни ще продължава по същия начин. И аз благодаря. Така че ако някой има колебания, може би няма полза, няма почва от колебания. Това е бъдещето. Още нещо, може би, към колегите, ако има колеги, които ни слушат в ролята на HR. Оказва се, че е много силно конкурентно предимство в факта, че подписваме електронно документи с нови служители. Това по отношение на employer branding в организацията, нали, в останалите организации. Има хора, които подписват документи в Пловдив, Бургас, Варна, Стара Загора и много от тях се изненадват, когато няма документи, няма бумаги, няма хартия. Тоест, това е една стъпка напред за организациите, които дигитално подписват своите документи. Трудовоправни и не само по отношение на глобалните процеси на дигитализация. Така че благодаря ти, Изи. И аз много благодаря. Ами сега... Добре, аз няма да ви губя излишно време още относно нашето портфолио. Както спомена и Дарина, имаме още няколко системи. TimeOff е системата ни за управление на отсъствия. В TimeOn може да планирате работните си графици и да отчитате отработеното време. А Profile Guru е заедно с DigiSign прави едно електронно трудово досие, в което да изпращате и съхранявате документи, електронно подписани съответно с вашите служители и да попълвате всичката необходима информация относно правоотношенията им. И понеже виждам, че вече се появяват и някакви въпроси, чувствайте се абсолютно свободни да ги задавате, а ние ще се постараем максимално изчерпателно да ви отговорим.